Здравейте, приятели! Продължавам с серията гледания по зодии. Сега ще гледаме Започваме с овните, като първа зодия. Овните и какво ще се случи, какво ги очаква през месец февруари. Януари за всички е ясно какво ни очаква. Има един израз ахо-ихо и после тихо. Мина новата година, минаха фойерверките и сега сме в тишина, студена навън. Всеки се опитва да зимува. И така, нека да видим какво ще се случи с овните през февруари. Така, аз имам тук едно специално таро, както миналия път го показах. Златното таро с икони. Така, започваме да подреждаме настояще. Чакайте сега. Преди това трябва да попитаме, забравих. Ангели, архангели, покажете ми какво ще се случи с зодия Овни през февруари. Завъртаме, разцепваме и започваме да обръщаме. Така, зодия Овен, хубаво настояще, колелото на съдбата. Тук какво си имаме? Свети Георги побеждава змея, силата. Това е много добре. Драги овни, тук имате пречки, имате врагове, имате неща, които несъвършенства, които да изчиствате. Явно наистина, понеже излизат и двете карти, вижте как излизат. Значи много интересно, че излизат враговете, но вижте как той го е хванал и го обесил надолу, обесения. И с пръчката, нали, вие имате, да кажем, силата, защото това изразява самата карта, да се справите с този враг, с тези пречки, с тези, които искат да ви спъват и да спрат устрема ви и да блокират пътя ви. Вие ще се справите с това, ще излезете от, нали, като пречка също излиза и някаква стагнация, естествено зимен период, всичко е в стагнация. Но в същото време може да използвате това време, за да се освободите от хора, които искат да ви спъват, да ви пречат. Не само хора, това може и да са някакви вътрешни състояния, убеждения и така нататък. Нещо, което ви блокира. Обикновено това са негативни блокажи, т.е. това са негативни действия, негативни блокажи, които се явяват като пречка през февруари. Но овните, аз не се съмнявам във вас, кълна се във вас, защото познавам доста овни, просто за тях няма не и няма не може. Всичко се случва както трябва да се случва. Хубаво е, че картите излизат не са обърнати. Когато са обърнати, тогава са с негативните си проявления. Така, имаме тук умереността. Тоест, вие трябва да можете доста умерено, за да се предпазите от луната, от някакви илюзии, от някакви лъжи, от някакви заблуди. Да, не дейте да
да се хвърляте в проекти, които не са сигурни, за които нямате голяма яснота. Не дейте да се сдружавате с хора, които също не са ви пределно ясни като партньори, като хора. Избягвайте това привличане към непознатото. Бъдете умерени. Трябва да постигнете баланс, да се погрижите за здравето си и като цяло излиза една позитивна трансформация и релаксация, т.е. възстановяване и сила на духа. Използвайте февруари за едно добро възстановяване. Може също да означава и някакво пътуване, приключение и някакви, как да кажем, ще откриете нещо. Нещо, което до момента е забулено в тайна. Но като цяло бъдете умерени, погрижете се за себе си през този период, през февруари, да постигнете така един вътрешен мир, една вътрешна хармония, която да ви зареди, за да продължите след това напред. Така, като изход на ситуацията, виждаме смъртта и учелника. Смъртта, както казахме, е време на трансформация, време на промяна, край на някакъв цикъл, подновяване на старо с ново. Тоест, вие ще имате възможността тук, след като преодолеете тези негативни пречки, като хора, убеждения, планове или места или състояния, тук където ни излезе дявола, и се погрижите за здравето си, естествено, вие ще сте като трансформиран човек в един, да кажем, опростен начин на живот. Няма нужда да усложнявате всичко, именно за това ви излиза тук и умереността. По-простичко, по-семпличко, по-обрано. Тоест, фокусирайте се върху най-важното. Не се разпилявайте, защото сега не е момента да правите това нещо. Така. Това е момент на някаква изолация, промяна на навиците, леко уединение. Тоест февруари е едно време на уединение, в което ние можем да преразгледаме плановете си, хората, с които общуваме и живеем, кой ни вреди, как да го преодолеем, дали ние сами си вредим по някакъв начин. Просто да използваме това време да се освободим от някакви илюзии, от някакви страхове също така. Да се освободим от негативните хора и явления в живота ни, за да можем, трансформирани, пречистени, да се освободим от ненужното. Така че февруари, драги овни, е време за уединение, оздравяване, пречистване, планове и като цяло една трансформация. Така, ще сложим малко обясняващи карти тук. Тук в началото, за момента, ситуацията, казахме, колелото на живота, промени към добро, край на цикъл, така, обрати, успехи и загуби. Тоест, това си е кръговрата на живота. Но излиза добре, защото този цикъл в момента, заедно с силата, вие сте в абсолютната си сила, ментална също сила, интелигентни сте и
здравия разум при вас ще доведе до успехи и води до успехи. Така, нека да сложим тук малко обяснения. Така че дайте крачка назад, ревизирайте какво, къде, как се случва и защо се случва. Ревизирайте собствените си планове и собствените си, това уединение може да използвате за да прегледате как да продължите напред. Кои са хората тук, които ви носят негативното? Кои са ситуациите? Нали? Точно от тях трябва да се изчистите от негативните влияния. И като така върнете лентата назад и поразсъждавате, вие ще сте наясно откъде идва този негативизъм и ще можете с умереността, т.е. с ограничение на тези хора, места, дейности и така нататък, да трансформирате живота си в един по-приятен, по-изчистен, по-простичък начин на живот. Простичък начин на живот означава просто семпост. Нямам нужда да се разпиляваме в прекалено много посоки, защото така си разпиляваме енергията и силите. По-добре се фокусирайте върху важните неща и това, което ви носи, как да кажем, удовлетворение, радост, щастие в живота и така нататък. Това са важните неща. Всички си мислят, че повечето, особено овните, аз знам овните, козирозите, телците, за тях работата и бизнеса са всичко, но да не забравяме, че това, което всъщност ни крепи, е това, което имаме от дома. То ни дава сили, то ни зарежда, подкрепя, така че трябва да го ценим и трябва да направим всичко възможно да се изчистят всякакви негативизми от нашият кръг семейен, партньорски и приятелски. Така, малко да сложим тук някакви обяснения. Ситуация в момента. Пречките. Тук да видим кой ви пречи. Мъж и жена излезаха. Мъж и жена излизат като хора, които... Но по-скоро жената по-скоро би помогнала, този, който вреди е мъж. Жената е по-скоро в положението на обесения, т.е. там има някаква стагнация, има някакви отношения, които така си висят неоправени. Сега ще продължа нататък. Така, за ситуацията в момента имаме сезонен ритъм, нещо временно, да. Вниманието, ето както казах, внимание към планиране и към детайли. Това ви е нужно в момента, защото ще дойде времето, когато ще трябва да се насочите по-активно и да действате по-активно. Много е хубаво, че върху тази карта на силата излезна победата. Победата и увеличени притежания. Тоест, вие сега в момента, да кажем, според моите карти, би трябвало да имате придобивки, да се радвате на придобивки, да се радвате на плодовете на труда си. Нека да видим тук на пречките какво ще излезне. Така, т.е. това преодоляване на негативното, за което говорихме, и на стагнацията, ще може да преодолеете с тактичност и преговори. Затова излиза тази карта. Тя ни казва, че не трябва да действате с сила, от позиция на силата, дипломатично
да преодолеете тези негативни влияния и врагове, които имате. Нека да видим тук този мъж какво ще ни каже. Като пречка излиза... значи едно от пречките също така, не само като човеци, хора около вас, както казах, може и да е някакъв блокаж или черта на характера, излиза авторитаризъм и нещо наложено на сила. Тоест, както знаем, овните имате огнен характер. Вие обичате просто да мачкате като танкове. Аз го знам това нещо. И никой не може нищо да ви каже, когато нещо си решите. И наистина е добре малко да смекчите характера си. Да смекчите подхода си по-меко, по-леко. Всички знаят, че вие командвате парада. Нали, не е нужно да го... защото така само си печелите врагове, ако вървите много директно, много авторитарно, много брутално, да го кажем, много рязко. Защото резките думи и рязкото поведение, да, хората може да се страхуват от вас и да направят нещо, но те няма да са, те няма да са ви истински приятели, истински верни, което е в ущърб, защото при първа възможност ще ви предадат, ако само се страхуват. Затова е по-добре да има, така не го приемайте лично, но понеже съм се сблъсквала с това нещо и говоря от личен опит, винаги е по-добре да тръгнеш с мека дума, отколкото с резкия фелдфебелски тон. Имайте това на предвид. И в работа, и в лични отношения. Този буен, пламенен нрав и характер вие трябва да намерите на някакъв начин да го успокоявате, било чрез тренировки, било чрез някакво хоби, за да можете с хората, с които работите и живеете, вие да бъдете по-дипломатичен, по-мек, защото нека си го кажем честно, никой не обича някой да му заповядва на главата и да му се държи много шефски. Нали? Веднага ще ви намразят. Другото, което също може да е личност около вас, която е такава. Някой, който е много рязък, някой, който прекалено много вкарва в амбицията си прекалено много сила и прекалено е безкрупулен и бездушен като отношение. Затова ето това нещо може да се поправи чрез дипломация, преговори, разсъждения по желязната ръкавица да е облечена в желязната ръка да е облечена в кадифена ръкавица. Това е посланието тук, независимо дали става въпрос за отношенията ви с ваши врагове или хора от средата ви. Не е нужно да демонстрирате силата си. Тя се усеща. И трябва да ви кажа, че понеже така цял живот съм общувала с много хора на различни нива среда, един мъж, който говори улегнал, тихо, спокойно, звучи много по-тежко, много по-вдъхва респект от някой, който постоянно или крещи, или обижда, или някакви такива, има гневни изблици. Такъв с гневните изблици, просто околните казват, този е луд, просто не искам да се занимавам с него и край до там. На вас не ви трябва такова нещо, на вас ви трябва респект и уважение. И ето тук отдолу на разклада имаме тежкия кръст, който имате да носите. Наистина е тежък, аз това го признавам. Повечето от вие сте много амбициозни, понеже сте лидери по природа, винаги сте на място, където има тежки задачи.
Вие не сте хора, които сте така лекомислени и така леко ви минава живота, но това не е причина да се държите по рязък и лош начин, защото трябва да знаете, че успехите винаги са обвързани с добрата комуникация. Имайте това на предвид. Нали, никой не иска от вас да станете нещо, което не сте, но просто по-обрано, по-съобразено, по-тактично. Тогава хората ще ви уважават и ще ви слушат. Това е с... нали, ако някъде наистина много се налага, достатъчно от време на време да направите едно показно на тежкия си характер и това е вече... това е достатъчно за всички. Така, тук минаваме на развитието на тази адаптация, баланс и здраве, на едно от развитията, върху които излиза някакво облегчение и удовлетворение. Наистина при толкова тежко ежедневие и живот е нужно да се обърнете внимание на здравето, за да постигнете и едно нервно облегчение, да кажем, защото тежките задачи и работа винаги водят до много стрес. И е важно вие да намерите начин да се освобождавате от стреса. Това със сигурност и да си обръщате внимание на здравето. Тук върху тези неясноти и пътувания, може да имате някакво пътуване с добра новина и някаква добра новина за това, че сте се справили с опозицията около вас. С тези неясноти, които тези хора внасят, т.е. както казахме, тук това се отнася не само за вас, за буйния характер, но може би и за някой около вас, който ви вреди. Така че ще получите добра новина за това, че сте преодоляли тези врагове, да ги наречем. Така, на тази трансформация тук, смъртта, тази промяна, този край на цикъл, проблемът е тук, че може би страдате и в интимно естество и се чувствате малко самотни. Точно за това не излиза този отшелник тук. Може би имате някаква проблемна връзка или слагате край на някаква връзка през февруари. Може би изобщо това, за което говорим тук, изчистване и край на опозицията, може да става дума и в личен план. Да приключите отношения, които са ви вредяли, с някой, който има лош нрав, такъв много скандалджия, буен и така нататък, защото тук, както гледам, нали, излиза едно изчистване, преговори, изчистване и край на тази опозиция. И с тази карта, понеже тук излиза, ме навежда на мисълта, че става въпрос повече за лични отношения. Така че, да, може би през февруари най-накрая ще намерите своят вътрешен мир от партньор, който много ви е лазил по нервите и много работил срещу вас. Партньор, който просто ви изпивал енергията и ресурсите, така да се каже. И вие ще можете да се освободите най-накрая от тази токсична връзка, защото такива връзки са абсолютно токсични и ето накрая, нали, оставате сам, като сте се отказали от някакви навици, т.е. вие слагате край на тази връзка и се уединявате в размисъл. И ето как човека е сам на лодката. В същото време това уединение ще ви даде
силата, времето и енергията да започнете някакъв нов проект. Нова връзка също може да е. Т.е. вие ще се почувствате окрилени и свободни за нещо ново. Така че всъщност излиза много добре. Ще имате период през февруари, в който, както казахме, ще можете чрез преговори да приключите някакви отношения, които много са ви затормозявали, които са много негативни и токсични, защото излизат и двата дявола там. Да се оттърсите себе си от всичко това, да имате мир и спокойствие и след това вие, заредени с нови сили, да започнете нова връзка или нов проект. До тук, как да кажа, всичко това звучи много лесно на думи, аз знам, разбира се, но в същото време не трябва да се плаща, защото това е нужна промяна, нещо, което е нужно да направите, за да можете да продължите вашия живот по един по-добър начин и да се освободите от този тежък кръст. Защото до момента вие носите на гърба си, може би тази връзка представлява ето това за вас. Това не ви трябва и вие като много разумни и разсъждаващи хора можете да направите това и ще го направите. Така, нека да изтеглим тук едно послание ангелско. Какво ще кажат ангелите като послание? Така. Ангели, дайте послание за овните. Какво искате да им кажете като послание? Тази първата ще изкараме. Така, имате протекцията. Вижте, този дявол не случайно излиза. Имате протекцията на ангелите от зли магии и лоши духове. Значи тук тази личност, която тук е, буквално си е правила си е някакви дори такива спиритуалистични атаки срещу вас. Може да ви е правила магии, може да ви е правила заклинания, клетви и така нататък. Нещо от тази личност се занимава с тъмната страна на спиритуализма. И тук излиза, че вие имате протекция от това в настоящето и ще получите както и много лъжи. Много лъжи е имало тук в тази връзка. Вие ще бъдете защитени от лъжите, казват ангелите, защото има момент, в който духовният свят казва достатъчно, стига толкова. Този момент на стагнация ще бъде преодолян. Момент, в който вие буквално сте, как да кажа, като провесени в ситуация, в която е много негативна в отношенията. Тоест материално излиза добре нещата, но и в другите сфери, но тук в тази ситуация с тази личност просто излиза много негативно. Да излезнат двата дявола един до друг просто на пречките. Но въпреки това вие сте защитени. Това казват ангелите. Хайде да извадим още една карта върху тази негативна личност, която ви трови живота, защото всъщност това е личност, която буквално отравя живота ви, вкарвайки толкова негативни намерения и магии и какви ли не гадости. И трябва да ви кажа, че да не се притеснявате, защото масово минаваме през подобно нещо.
всеки рано или късно минава през някакъв момент, в който негативното решава да го атакува. И аз и друг път съм казвала, тези атаки много често са или чрез всичко от нашето съществуване. Или ще са личните връзки, или ще са бизнес, или ще е пари, или ще е себереализация, или ще е здраве и така нататък. Но в случая излиза колелото на съдбата. Т.е. тази ситуация тук ще се обърне. Това, което ви пречи тук и ви трови, ще приключи и вие сте защитени в това пътуване и в по всякакъв начин, за да постигнете едно изцеление. На вас ви трябва изцеление от тази токсична ситуация. Да, аз между другото очаквах, че за вас ще се говори в разклада повече за работа, защото вие овните са много ориентирани към работата си, но в случая тук в февруари явно ще акцентирам върху личните отношения. Хайде да видим тук какво излезе. Rejoice. God who rejoice. Това е много хубаво, т.е. вие ще имате връщане на радостта в живота. Ще имате комфорта, протекцията, протекция срещу враговете ви, от враговете ви. Това излиза като послание на ангели. Това е много добре. Т.е. вие имате протекция от защита от тези много негативно силни влияния, защото това са наистина много негативно силни влияния, до степен, че вие трябва да възстановите здравето си. Вие просто сте тровили са ви с много токсична негативна енергия. И в същото време сте защитени и от самите ви врагове ще може да постигнете този вътрешен комфорт и лекота на сърцето и отново да се радвате на живота, което наистина е много добре. Чака ви нещо хубаво през февруари. След толкова много мъки, които сте преживели, след цялото това, след този път до Голгота, ви чака наистина нещо много хубаво. Хайде да видим тук какво излезе. Само секунда, че аз малко така. Излиза много добро приятелство. Да. В резултат на приключването на тази връзка вие ще имате добро приятелство с някой. Може би това е този нов проект, който тук излиза. След като вече сте се уединили и сте постигнали това лично оздравяване, нали? Това е новия проект, по който вие вече сте готов да плавате. И излиза едно много добро приятелство, което ще ви даде този душевен комфорт, тази радост отново от живота. Няма да го има този стрес, напрежение, негативизъм, нерви постоянно. Тоест, може след това да имате нова връзка с човек, с който сте били приятели до момента. Не някой нов, а някой, който познавате отдавна и ви дава това усещане на душевен комфорт. Защото тук явно ставало въпрос за много страсти, може би имало и много сексуално привличане и така нататък, но в същото време става въпрос за магия и за много негативизъм. Това е някаква отровна личност, от която вие ще се освободите
за да можете да намерите отново вашият вътрешен мир и да направите тази трансформация, с която да продължите живота си напред. И след като се изчистите естествено от всичко това и възстановите здравето си отново да чувствате тази радост от живота, както казват ангелите. Така, това беше за сега от мен, за всички овни за месец февруари. Радвам се за вас, че ще имате възможност да се наистина да приключите с нещо много наистина негативно и ще можете отново да намерите радостта в живота си, спокойствието и мира, защото от личен опит знам, че няма нищо по-ценно от душевния комфорт. Всичко останало губи смисъла си, когато ние нямаме вътре мир и радост в душата си, в сърцето си. С пожелания за много усмивки, здраве и добро настроение приключвам това видео. Всичко добро от мен!